Явор си намери малко изкусени плодове и зеленчуци. И веднага проверява дали случайно някой от тях не става за ядене. Стават ли? Стават ли? А? Не, май не стават. И това ли е със същия вкус? Да. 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 Тук той е на почти 8 месеца и е захранен по метода захранване, воден от бебето. Да. Истинските плодове и зеленчуци обикновено се радват на по-голям успех. Ha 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 ha.